Здравейте, аз съм Христо. Аз съм Митко. Аз съм Стефчо. Ние сме Смей се БГ. Така, днес ще играем на ето тази игра Brainbox света. Ето правилата. Тези карти ще трябва да спечелиме 3 карти. Който спечели пръв 3 карти, той печели. Ето, вижте как се печелят картите. Така, например, първо аз изтеглям ето тази Хондурас и я гледам докато не изтече това време. След като изтече... Къде е зар? След като изтече, хвърлям ето този зар. И ето сега ми се падна 2. А пък тук има от 1 до 8 въпроса, свързани с картинките, които си ги гледал. И като хвърлиш числото, четеш въпроса, който отговаря на това число и ако отговориш правилно, печелиш карта. Да започваме. Така. Първи ще тегли Христо. Давай, тегли. 3, 2, 1. Така, хвърляй. Ето, пада му се 8. Така, ти прочети 8 въпрос. Коя птица е показана? Не видях името й. Я да видим. Колибри. Христо не отговори правилно, затова не печели тази карта. Айде, тези, които не са познати, ето тук да седят. Добре, да, непознатите стоят там. Така, сега Митко ще тегли. Чакай, аз искам да се избера така. Ето. Старт. Добре. Давай. 2. И на него му се падна 2. Така. Колко гондоли има на картата? Колко? Една. Кое е гондола? Правилно! Той позна, защото има една гондола и печели тази карта. Не знаех, че това означава гондола, но да, това е. Какво ти да знае? Сега аз тегля. Падна ми се Канада. Канада. Бип! Добре. Хвърлям. И на мен ми се падна 6. Чети 6 въпрос. Канада Канада граничи с Северна ледовит океан. Май да. Граничи ли? Да! Познах, хора! Познах! Вижте, граничи! Ето тук. Моят единствен брак. Добре. Започваме. Давай, Христо. Ето. 14 минути зара. Ма чакай. Дай по-бързо да изтече. Давай. Така, хвърляй. Къде е Зара? Към мене. 6. Ето, и на него се падна 6. Аз нищо не видях. Времето беше много малко. На вас беше повече, да е честно. Кой вид маймун е показан? Орангутан. Не, маймуна катерица. Какъв орангутан? Орангутан изобщо маймуна ли е? Да. Да, не някаква маймуна катерица. Чакай, аз си избера по-добре. Чакай. Това гледаш. Това на Христо. Това е маймуна катерица, бе. Вижте как тече времето. Би. Къде е Добре, Зара? хвърляй.
3. Така, падна му се 3. Къде е тройката? Ето, вижте тройката. Така. Какъв цвят е знамето? Червено и бяло. Браво. Добре. Yes. Той Аз има... никога не познавам, защото моето време е много малко. Нищо като... Така. Той има 2 карти, а аз имам една. Любимият ми Мани, Христо мани, има мани. 0. Добре. Сега аз тегля... Да, аз Нула, тегля едно, карта. две. Това е картата за Не, инструкциите. Добре. Падаме се Холандия. Оп. Не! Свърши. Аз нищо не запомних. Падна ми се пак 3. Това 3. Кои са цветовете на знамето? Коя държава? Холандия. Червено, бяло, синьо. Верен отговор. Наистина ли? Да. Червено, бяло, синьо. Даже го каза подред. Аз изобщо не знаех, просто това беше такива, май такова има и на Русия и се сетих само за тези цветове. Как познах? Вижте! Още една Аре, карта. Добре, давай. Тегли Христо. Ма не искам да ми Да, правите добре. такова от времето. Давай. Аре стига! Чакай. Аз съм тук леко. Дай да хвана ручето. Испания? Ние ще разпозиш. Испаньола. Аре, хвърли знам. 7. Падна му се 7. Давай. Коя известна сграда е показана на картата? Кво? Няма как да знаеш. Двореца Алхамбра. Ще си да познаеш? Не. Добре, давай Митко, че си. Ако Митко сега познае, той печели играта. Ами може и да... За това дъмно да не познае. Не! О, това е лесно, ще го запомниш. Непал. Никога не съм знала за тази държава. Слушай. Къде е Зара? Къде е Зара? Да знам. Христо. Сега държа това Зара. Бре. 6. Добре, паднало се 6. Какъв цвят е знамето? Бяло, синьо и червено. Митко печели. Добре. Митко печели. Сега оставаме между аз... Опа, къде ти ще така? Ма аз нямам нито една карта, не е честно, защото вие ми таковахте времето. Идиот. Сега оставаме между... Не искам да ми таковаш времето ви. Да, добре. Само е Иначе я ще го направя. аз и Христо. Да видим кой ще победи. Аз тегля карта. Аз отивам някъде да блея. Южна Африка. Ей сега идвам. Опа. Аз нищо не запомних. Много ясно. Пада ми се 7. Да го прочета. Може ли аз да Давай. ги чета по въпроса? Ще ги чета. Аз печеля, това е ясно. Колко Колко зулуси има на картата? Какво е зулуси? Откъде да знам? Чакай. Кой да каже? Зулуси има на Зулуски картата. има на картата. Един. Да. Искам аз. Какво е Зулус? Не знам. Бе, то там го пише. Дай. Стига, Христо. Един! Наистина познах! Ето този някакъв човек. Ето, Голмай. този човек е Зулус. Добре, аз печеля. Първо Митко е на първо място. Той е на последно Няма място. да интересува. Измамници. Това беше за... Измамник. Това беше за днес, хора. Моля ви, абонирайте се за канала. Оставете лайк бутона и от нас. Чао!